И първи ми китарист беше Николо Коцев, световно известен. После станах на 20 и малко. За мен беше удоволствие, че Иван Лечев свирише във всички мои проекти. И след което стигнах до един страхотен китарист, който искам сега да покане с нас на сцената. Дами и господа, аплодисменти за Цветан Недялков! Може би ще познаете в кои песни е свирил. Esta es una historia de un grande, grande amor. Angelica, I wanna
Хейка, полиция, лайсто на мол. Цеци Недялков.